Здравейте, хора! Сега ще покажа Том и Анджела. Втората част няма да е на Майнкрафт, ще е на Том и Анджела. Ще има трета част на Том, четвърта част на тая Ханк. Нали го знаете Ханк, он е другото куче. Така, ето я. Ето, сега ще влезе в да се окъпя. Аз знам, че може николко хитове да не харесат, но ще кръстя този клип Анджела. Леко. Така. Тя трябва да я ядем. Така. Съжалявам, просто видео, тук има едно. И така. По принцип някои хора мислят, че тази игра има хакери или е бебешка. Някои хора мислят, че има хакери, ами там в очите. Но според моите изчисления това не е вярно. Сега имам да ви покажам колко стикери съм събрала. Къде влизам, бе? Къде ми е дневника с стикерите? Да, верно. Не. Значи ще започнем от ето. Забрала съм това, забрала това. Видяхте ги. Следващия. Това. Харесват ви, нали? Да. Според мен ми харесват. Това. Съм го събрала вече, ето вижте. Тук като събереш ще станат 10 кристала. Тук Ханк, ето го Ханк, за който ви говоря. Чето Том, Джинджер няма да се тегля и това куче няма да се тегля. Това беше последното. Нататък ще има маса стикери, защото сега съм само на 16-то ниво. Анджела трябва да си ляка. Това беше за сега от мен, хора. Само за сега във втората част на Том, за втората част на Том може да има повече. Само да я видя какво съм я облекла. Така ще бъде.
Лека нещо друго. Чакайте, помилвам, че забравите. Много се извинявам за видеото.